Какво Това става ми е с тясно. рибите? Какво Да. става с рибите? Покачване от 1 градус започва да изменя техния жизнен цикъл или полово съзряване. Тоест, примерно, ние ако сме имали едни видове, които са съзрявали полово, да речеме на 2 или на 3 години от техния си жизнен цикъл, следствие на покачването на температурата, те започват да съзряват полово на по-ранна възраст, което води до малформации в поколението, което дават след това. Да. От една страна имаме свръхулов на риба, което много пречи, т.е. ние излавяме големите екземпляри. Друг аспект ние имаме понижаване, смъкване на възрастовата, намаляване на възрастовата граница на размножаване, което води до, много често води, не казвам, че е 100%, но води много често до риби, които след това не могат да дадат поколение. До различни изменения в тях. И всъщност ние имаме намаляване на запасите не само на ценните стопански видове риби, но имаме и намаляване на биологичното разнообразие като цяло. По отношение на температурата, пак да се върна, има освен това издребняване на рибата, което се води, има и смяна. Издребняване. По-дребничка, не да. По-дребнава. Не по-дребнава, да, наш израз може би наистина неправилен. Свързан точно с тези две неща. Климат и свръхулов.